Италианското антисистемно движение 5 звезди призова Паоло Савона да оттегли кандидатурата си за министър на економиката, за да се отвори път за формиране на правителство, съобщава Reuters. По-рано през седмицата лидерът на партията Луиджи Ди Майо поиска отстраняването на президента на Италия Серджо Матарела, след като той наложи вето на предложението на номинирания за министър-председател Джузепе Конте. Конте поиска Савона да оглави икономическото ведомство. Впоследствие Матарела предложи Карло Котарели за министър-председател. Лидерът на крайно-дясната лига Матео Салвини призова президента Матарела да определи дата на предсрочните парламентарни избори, колкото се може по-скоро. Но 31-годишният Ди Майо намекна, че е готов на компромис за спорният избор на Савона. Той настоява Конте да бъде премиер на Италия. Ако не бъде постигнато споразумение между Ди Майо, Салвини и Матарела, лидерът на 5 звезди заяви, че подкрепя предсрочни избори. Има два пътя напред – или правителството на Конте с разумно решение, или отиваме на избори, подчерта Ди Майо. След посещение при президента в сряда, Котарели обясни, че са се появили възможности за раждането на политическо правителство, но не уточни дали това означава, че 5 звезди и Лига са готови да предложат на президента алтернативен вариант за министър на икономиката.